Здравейте! Днес ще разгледаме как трябва да постъпим, ако не получаваме SMS или push нотификация като двуфакторна аутентикация на приложението ни Interactive Brokers. Първо, на уебсайтът въвеждаме нашите логин данни, юзернейм и парола и след това избираме бутонът Didn't receive a security code. След това ще ни прехвърли към ето тази страничка. Генерираният response code трябва да го введем в телефонът. От бургер менюто More, долният десен ъгъл, избираме Two-Factor Authentication, Generate Code и тук въвеждаме кодът, който сме видяли на екранът. Натискаме Generate Response. Това пък е кодът, който трябва да въведем обратно в сайтът на Interactive. Въвеждаме кодът и натискаме Login.